И така вече официално мога да кажа, че кухнята от Фило е напълно завършена и ви я представям сега. Здравейте, приятели, аз съм Балан и това е епизод номер 2 от проекта Нашия дом от до, така реши да окръстя. Не съм питал жена ми, дано да не ми се кара много. Това е Роската. Роска, много ми е драго. Той ще ми помогне с това да обясним на вас максимално подробно какво, защо и как всъщност стигнахме до ето това, което виждате зад нас, но всяко нещо по реда си. Преди да сме започнали, само да кажа с няколко думи на хората, кои са Фило всъщност. Фило са марка кухни, които се произвеждат в България, изцяло български продукт. Фабриката на Фило е в Бургас. Пазваме на всички от Бургас. Наистина се опитваме да направим един много добър продукт и да оставим много доволни клиенти след себе си. Еми, що съм тук и водя този разговор с теб, очевидно сте на прав път. Аз ще позволя да кажа няколко думи. Те се свързаха с мен, когато всъщност качихме първото видео за апартамента ни. Бях супер впечатлен от толкова много неща, които имате, но най-вече бях впечатлен от отношението, което получих от ваша страна през целия период. Защото имайте пред приятели, че това, което гледат сега са 10 минути видео, а всъщност за да се стигне до тези 10 минути видео беше месец и време, в които ние преправяхме, коментирахме, мислихме как да направим ето това нещо зад нас, така че отношението за мен винаги е на първо място и аз. И за нас наистина отношението на първо място, затова имаме и толкова доволни клиенти. Е, това е. Само да ви кажа, скъпи приятели, че това, което виждате на практика, се вижда само котлона и фурната и това мисля, че е микроволновата. Нищо ли не показваш още? Добре. Всичко друго изглежда просто шкафове, но далеч не е така и ще го разберете след малко. Много важно е да се спрат на правилните материали, от които да бъде изработена кухнята. Ние залагаме предимно на MDF лице. Имаме ли тук MDF да покажем? Да, това са вратичките от... Чакай, аз ще им покажа на близо. Които може да се обработва по всякакъв начин. Добре. Може да се фрезова, може да се боядисва. Да, така ще попиташ за цветовете, че може по всякакъв начин. Точно това всъщност какво е? Това са цветовете порал. Росен ми подсказва, че също така е важен мебелния обков, не се казва. Точно. Фило сме решили да работим с мебелен обков на фирмата Хетих. Ага. Да, абсолютно всичко е с плавно затваряне. Предполагам, че това е някаква висока, да, висок висок клас. Така, един от най-високия клас мебелен обков. Ние сме се справили на тях, наистина, защото можем да си да позволим и гаранцията, която даваме 5 години и затова сме се доверили на този производител за мебелен обков. Добре, добре. Да обобщим в крайна сметка важните неща. Къде ще позиционирате еуредите? Второто нещо е материала, с който се изработва кухнята и не на последно място мебелния обков, нали така? Точно така. Това е шкаф, да, вие може и да видите, тук пише колона за вграждане на хладилник. Долната част е фризерната част, след това имаш още една колона, която колона за вграждане на фурна с две чекмеджета и с микроволна. Тук сте ме избрали още една колона, която е изцяло на рафтове, за да може да прибираш тенджери, тъбички. Да, нуждата посуда. Посудата, точно така. Тук е само да вметна, че в този ъгъл ще има котела за парното и още някакви тръби, които минават от там. И честно казвам, там беше най-големия казус как да затворим този ъгъл, така че да изглежда хем естетически добре, хем да може да се скрие това нещо и хем да може да има и някакви рафтове там, които пак ще се използват. Този шкаф, който виждате над купона, логично да бъде аспиратор. Сега тук просто не сме го завършили по проект, но реално там сложихме аспиратор, който също е вграден, затова е и тип шкаф. Но, примерно, ето на този ще дадеш, не само от лявата страна. Този, да. Това е по-тесен шкаф, който е пак с рафтове. Това е шкаф за вграждане на съдомиян. Ето, виждате, това е първият еуред, който е прибран и по нищо не можеш да разбереш, ако не знаеш, че там е съдомияната. Точно така, близко до мивката. На следващия шкаф е за мивка. Знаете, че шкафът за мивка е много важен. Тук седи и един QR код, който когато сканирате вашата кухня, пристигне в вашия дом, сканирате, влизате на fio.bg и регистрирате вашата кухня, за да имате удължена гаранция 5 години. Следващия шкаф е долен шкаф за вграждане на перални. Също скрита. Значи това ще е сушилнята и затова е оставено просто шкаф, защото вече няма сушилни за вграждане, просто се изтегляме от пазара, доколкото разбрахме. Точно така. Но затова решихме да го сложим с една врата и да затвориме.
и ето че пак е тип граждане. Реално просто трябва да отваряш две врати. Плота. Тези мостри, които виждате тук пред мен са реално видове... Термоплот, да. Какво ще рече? Термоплот, термоустойчив. Термоустойчив, да. Термоустойчива повърхност. Ще да покажа едно... Вече самият декор. Дай го и това. Едното е мат, а другото е гланци, как се казва? Да, да кажем, че е лек гланци. Да, едното виждате е лъскаво, а другото си е баш мат. Ние мисля, че се спряхме на мат. Точно така, да. И нещо, което също не казахме сега, се сетих, тук на нашата кухня ще има една лайсна, която ще свети много готино това. Да, това е лед осветление и се монтира отдолу на дъното на горните шкафове. Не е скъпо, а е наистина много готин пинис, който ви осветява точно там, където се готвите и се работите. Много яко, това беше едно от първите неща, които веднага го поисках, само докато го видях. Благодаря изключително много. Надявам се на нашите зрители, че сме били полезни. Е, момента за кухнята дойде. Момчетата след малко почват да смъкват кухнята. Качваме се нагоре да оставят нещата и утре започва същинския монтаж. Това всичкото, което виждате, е кухнята ни. Това е цял камион. Майчице мила, всичко това, което го виждате, там бялото е кухнята ни. Точно така, това са модулите. Боже мой, цял камион пълен с модули за кухнята ни. Явно наистина се очертава да бъде доста голяма. Утре майсторите започват да я сглабят и няма търпение да видим крайният резултат. Ден втори, банда, вече сме в апартамента. Зад мен са готините печаги, които ни се паднаха и ще сглобят нашата кухня. След малко започват. Ще пусна тук едно видео да видите лека по лека как се случват нещата. Така че приятно гледане. Приятели, финални штрихи с кухнята и сме готови. Искам да обърна внимание на ето тази врата. Сега я отварям, за да ви покажа. Това е сушилнята. Вижте колко е издадена напред. Това беше голям проблем, защото вратата не се затваряше, подпираше. И от фило направиха нещо гениално. Изфрезоваха вратата. Вижте как са направили дълбочина, защото няколко милиметра не достигаха, за да се затвори. И благодарение на това действие, което направиха, вижте, так, перфектно затваряне. Просто са гениални от Фил, честно ви казвам. Супер съм впечатлен, че успяха да измислят вариант и да го постигнат, за да може да се затваря вратата напълно и да бъде прибрана сушилнята. И така вече официално мога да кажа, че кухнята от Фил е напълно завършена и ви я представям сега.
Това беше видеото за нашата кухня. Надявам се да ви е харесало, да ви е било интересно и полезно. Тепърва ще виждате тази кухня в нашите клипове. Тепърва тя ще става още по-хубава, когато и вдъхнем още малко живот, тъй като в момента е изцяло празна цялата. Нали, трябва да се напълнят тенджери, тигани, чини, вилици и така нататък, но всяко нещо по реда си. Това беше кухнята. Благодаря още веднъж на моите прекрасни партньори от Filo за реализацията на този невероятен проект. И до следващия път, следващият епизод ще бъде за електроуредите. Гледайте!